Но и ние сме тле, зай речимо, дай ламо тако леле, писано шетулио, 15 см високо, като държи по литре. Ту имам јас тле приправлен лайс, главно из своїга леса, смрекал лайс и проказвал бе како јас тема посуда, да не раздим по стройним постопка. Но съм се приправил так, таман лесто е лъгко бърст, лъгко е храст, лъгко е черешна, отвисно е лес, па смреко е светла, де да ми е описано посуда. Тук да е наредо, тие двоките долга 15 см, кукър е висока та посуда, не. На та начин их е по та дълховечен кут нарежен. Ево. Но и току съм е развил туда. Това писано посудок изхая из тия рибенски бале, ки е бил штесец, ки е бил за водуа и так взема обе преможни льди, то са бле мал дражи посуде. Но и ка приден толкова хуйне, това обем, кой е препросто с тако ли шрал предпочитнем. Но имамо пръстимано, издай ту лепо разрем и добим убийство два дела. Денем нутър лим е най-бъде едноставно, га не нясе с тако лево тор. И издай се остава дно от леле нутър. Еко. Тя покровчка я скружим и по стопък иста кукър съм туле дну дайлов, купен тия кугълце, не? И них потле я само тле гор прилимам. Тя посуда в главном волем, не, ту се паручно с таким ли парафинским волем, кер я гата куле защиташ, не?